днес поговорим за нещо, което всички познаваме, но което всъщност е огромна загадка за учените от десетилетия насам. Играта. Ще тръгнем от основната мистерия, ще минем през различните експертни мнения, за да стигнем до едно много ясно определение. После ще видим защо играта е толкова важна за развитието и разбира се ще погледнем и към заплахите пред нея в днешния свят. И така, нека се гмурнем право в този парадокс. Какво е играта? На пръв поглед въпросът изглежда детски, нали? Всички инстинктивно знаем отговора. Или поне така си мислим. И точно тук се крие парадоксът. Всички я разпознаваме веднага, щом я видим, но когато учените се опитват да я дефинират, се оказва почти невъзможно да се стигне до съгласие. Едно единствено общо прието определение просто липсва. И точно тази липса на консенсус води до много различни теории за това за какво всъщност служи играта. Изследователят Брайан Сътън Смит идентифицира цели 7 различни начина, по които експертите гледат на играта. За някои тя е просто подготовка за живота, начин да се учим. За други, начин да се установи власт и иерархия. Трети я виждат като средство за изграждане на общност. А за четвърти е просто забавление, противоположно на работата. Както се вижда, гледните точки са наистина много и не винаги съвпадат. Добре, как тогава да внесем ред в целия този хаос от мнения? Нека разгледаме една рамка, която предлага изненадваща яснота. Биологът Гордън Бърхарт предлага нещо като тест от 5 точки, за да определим дали нещо е истинска игра. Първо, тя не е свързана пряко с оцеляването. Второ, тя е напълно доброволна, идва отвътре. Трето, винаги е малко по-различна от сериозната версия на същото действие. Четвърто, извършва се отново и отново, но с вариации. И на последно място, случва се в безопасна обстановка. Тази схема е супер полезна, защото работи както за хора, така и за животни. И ето как тези 5 критерия се събират в едно единствено определение. И вече с това ясно определение може да разберем защо играта не е просто някакво забавление. Тя е истински двигател за развитието. И това не е просто някакво мнение. Американската академия по педиатрия го казва съвсем директно. Играта е важна за здравословното развитие на мозъка. Тя е абсолютно ключова за развитието на креативност и въображение, както и за физическата, когнитивната и емоционалната сила. Ключовото тук е да разберем, че чрез играта децата буквално изграждат мозъците си, изгражда и укрепва невронните пътища, повишава мотивацията за учене, улеснява социалните умения, укрепва социалните връзки. Въпреки всичко това обаче, този толкова важен и естествен процес днес е изправен пред сериозна заплаха. Все повече виждаме как свободната игра, тази, която идва от самото дете, бива заменяна с структурирани, организирани от възрастни занимания. Едното е водено от вътрешно любопитство, другото от външна цел. Това е фундаментална промяна в самата същност на играта. Това повдига един много важен въпрос, зададен и от самия Брайан Стътън Смит. Откъде всъщност идва играта и ако тя е естествен процес, трябва ли възрастните изобщо да се месят в нея? Това ни кара да се замислим дали с добрите си намерения всъщност не пречим на нещо фундаментално. И всичко това ни води до финалния, може би най-важен извод. Да разберем играта е ключово, за да защитим бъдещето. Силата на играта е толкова голяма, че тя е в основата на детската терапия. Защо? Защото тя е естествен биологичен импулс. Чрез нея детето изразява своя вътрешен свят, изгражда доверие, намира начин да се освободи от напрежението. Играта дава усещане за контрол, което е изключително лечебно. Може би най-добрият завършек е цитат от Айнщайн. Въображението е по-важно от знанието. Въображението обхваща целия свят. И ако се замислим, може би опазването на свободната игра е едно от най-важните неща, които може да направим, за да подхраним точно това въображение, което движи целия човешки прогрес напред.